Здравей, всички, които ме гледате, аз съм Асен и това е ново видео на Кошо Клас. Знам, че не съм снимал дълго време, но ето го и нов епизод на Кошо Клас. Този епизод ще ви покажа една война и ще ви покажа докъде съм стигнал с развитието си. Сега като влизам, виждам тази разбита каруца, която има близо 100 000 пари, 3659 голд, дарк еликсир ще снимам. Така, взимаме. Да кажа това на YouTube. Музиката на ретро. Добре, ще една малко. И сега ще се върна, когато започвам с първата атака. Тук сме с първата атака. Тук Пепо атакува Мехди А от иранския клан. Тук ще... Той е атакува с Валкири плюс Rage Spell плюс Jump, за да може да прескочат и има доста Earthquake, за да може да чупи тази стена. Също доста добре направено. Сега с това Earthquake ще чупи тази стена, има един Jump да прескочи тая и бързо ще навлезе. Доста добре направено обаче. Колко за единството ще вземе той? Според мен, аз вече знам колко ще вземе всъщност, но... Това ще видим колко ще вземе се. Тази добра тази. Добре, мислим да вземе крайна. Ето Валкирите на Фризат. Има речите, само където нямаше... Чисти 2000 на тъха 10, който е макс. Доста добра атака. И дори има шанс за повече 2000. Да. И тук атака завърши с 2000. Сега се взема май 63%, ако не се лъжам. Взема 63%. А не, не върши се. Аз взема... Взема 61 или 62, но няма да 63, за малко. Един. И тук свърши атаката. И сега ще вържим с втората атака. Тук сме с втората атака пак на Пепо. Пак с Валкири, този път на макс тъха 9. Тук бъде на 4, защото тази атака ще свърши бързо. Сигурно знаете колко ще завърши, за една минута и половина. Сигурно знаете той, щом победи макс тъха 10 на 2, за малко на 3, ако не бяхте един дом, колко ще вземи на макс тъха 9. Много добре очевидно, ще вземи 3 звезди за по-малко тъха. Ето, изи пизи просто. Без полица, хайла без полица са отстрани. И за една минута и половина няма, 3 звезди. Просто ще ви покажа резултат, защото не искам... Следващата дъка е на Батисто. Тук... Лошо само ще изкара към Касила и това може би спрете да вземе 3 звезди. Не е попречил в той дизе. Това ще ли си нещо дат? Да ти си никога не греши това пачки си. Не кажа, че това беше на близко да сгреши. Ако не бях, не беше това гол левел 5, плюс Арч Тауър ще за да разбие Валкирите. Виждате, резултатът беше 29 на 20 и просто войната беше много напечена. Така. Ще решава взеят това, което трябва да има.
започвам. Тридизия, той е съсното не да се спокрозали. И кой има канал, който мога да обмирате. Пак атака на Сесо 2, пак ще изхок райдер, то е ясно, да? И пак ще вземем този текстенец на 3 звезди. Аз съм хокър за лево 3, може да лево 4. Обаче не съм нужни, аз трябва да разбим тъха 9 в войните. Тук е Жвишко. А такова пак си покрай дали така 8. Може да че покрай са лево 3. Това е първо година да видя. Много лесно просто се побеждават тъха 8 с покрай дали. Трябва да се присел да направят нещо, което да намалят си отръх от райдерите. Иначе и от двете страни, и ние затворяхме много нашите играчи с райдери победиха и те ми е изявки, че тук съм с райдери. Така че тази атака трябва някакси да направят по-слаба, защото всички ще тъга 8 в двата клана, които в момента играхме, нашия и техния, атакувах с хок райдери. И тук аз атакувах седмия, от телевизия разбира се, то се вижда. Той е просто е много лесен, аз тук се забавлявах, тук го слава Луниан. Просто изкех, тук нямаше никакъв шанс да ме спре. Все пак имам балон и левел 6. Махзатъха 9, имам милиони левел 4, които още левел ми трябва за махзатъха 9, дракон левел 4, махзатъха 9, джен левел 6, махзатъха 9, и лао хандър ми е макс, май. И слава хандър май ми е махзатъха 9, не съм сигурен. И това ще бъдат 3 дизи. Така, следващия, който ще покажа атака му е Уилсън, който атакува 8, май атакува и 9. Той атакува ще се драпне левел 3, тъха 8, така че чакай, Уилсън от 9 нашия лори има драпне левел 3. Вау! Този видите, нашия кан е много добър. Ищи тъха 8 са макнати, имаме един тъха 10 фатвора, който е почти макс, имаме тъха 9, имаме 2 тъха 9, които нас и Стефан май, ако не се лъжа, съм сега ще видя, не и Батисут, та той е макс, аз съм далеч максъм, трябва ми едно ниво на Арчер Тауърите, на Хайден Теслите, Мортелите са на път да ги максвам, и Кенет са ми макс. Армията ми от нормалните войници, които са от бараките се купуват с еликсър, всичко ми е абсолютно макс, освен Бейби Дракон. Удар, труповете само 200 ми макс, и там има още много работа. И тук е просто Блак Стар, който бри за, не знам, минута и 10 ли беше. И е време да покажа и последната атака, над Бикул БГ. Това беше единствената атака в този лор, която беше леко напечена. Дали ще успея да го победи. Но все пак успя. На този времето може да не му стигне. Ако имаше и тук
бъде път там до връзката, си обожавам да ме приведи. И това са 3 звезди. Поредната 3 звездна атака в лора, направихме почти перфектен лор, остане ни само Мегдия, който бе позел на 61%. И ето го развитие на базата ми. Значи почти всички еликсър колекции са ми на макс левел и мини. Стената ми е цялата на макс левел 7, стената ми е цялата левел 7, имам доста левел 8. Арчер таурите са ми 10 лева абсолютно всички, морталите си ги правя някой на левел 7, ексбола го правя на левел 2 и пак имам доста пари. Узър таурите са ми на левел 6 всичките, кенет на левел 11 всичките, хайдинг тестите са ми на левел 4, имам една на левел 5. Бараките имам 2 бараки на левел 10 и 11 и 2 бараки на левел 6 и 7. Имам вече хейспел, освен това може да видите имам крал левел 10. Имам рейспел левел 5 макс. И сега мисля да пусна такова. Мислих да пусна гоблините, обаче се събира за хилинг спел макс. Освен това имам краля. И имам миньон левел 4, те ми се апдейтнаха скоро. И всичко друго не е ново май. И сега нека да ви покажа развитието на клана ни. Вече май сме в топ 120 на България. Така. А не сме, защото някои хора лефнаха. От клана имаме 49 човека. Един много силен лефна. И дойдоха някои слаби. Защото направим място, ако случайно спечелим... Ако гледате The Clashers, ако случайно спечелим giveaway, той да дойде в нашия клан, трябва да имаме поне едно място свободно. И да, ако The Clashers гледат този клип, надявам се ние да спечелим. Така, в момента сме по време на война, но тази война ще бъде показана в следващия клип. Надявам се клипа да ви е харесал, ако е така, моля да дадете лайк нагоре, се абонирате, ако сте нови и до скоро.